Здравейте! Това видео представя обемна еластична плетка с характерни изпъкнали вертикални пътечки от 4 бримки в лицевата част и 2 опакови за разделител. Вниманието ни ще е върху 6 бримки и 2 реда. Започваме от опаковата страна. Сваляме крайната бримка и плетем 2 лицеви за разделител. Следват 4 бримки на изпъкналата пътечка. Първите 2 изплетаме опаково, след което между двете бримки изваждаме 3. Една лицева наметка, втора лицева. И отново 2 опакови. И повтаряме 2 лицеви, 2 опакови, между двете бримки изваждаме една лицева наметка, лицева, 2 опакови, 2 лицеви, 2 опакови, между двете бримки изваждаме една лицева наметка, втора лицева, 2 опакови. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. Тук връщаме брой на бримките, 2 опакови разделител, след което имаме 2 бримки, 3 по средата и още 2. Първите 2 изплитаме заедно лицево с наклон вдясно. От средните 3 правим свивка 2 от 3, като използваме средната за обвиваща бримка. Подхващаме първите 2, но изплитаме само първата. Втората идва в края. Изплитаме третата и тази намятаме върху тях. От 3 бримки получихме 2 и свивката е центрирана. След което следва лицева свивка с наклон вляво. И повтаряме 2 опакови разделител, свивка вдясно, свивка 2 от 3, и свивка с наклон вляво. Така от 7 бримки получихме 4. И продължаваме така до края на реда. Тази лесна плетка има приложение в зимни дрехи и аксесуари. Идеална е и за биета и акценти в плетените дрехи. Красивият и вертикален релеф може да изглежда оригинално приложен в реглан ръкав или на кръгла платка, където опаковата част започва примерно с 4 бримки, а завършва с една. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!